Здравейте, приятели! Казвам се Иван Андонов от Благоевград, на 30 години съм и мисля, че е важно и ценно да споделя с вас една велика кауза, която вярвам, че може да излекува народа от страха и стреса, в който живеем до сега. Каузата е безусловен базов доход за българите или накратко ББД. Основната идея на този безусловен доход е да се гарантира някаква базова материална независимост за всеки пълнолетен българин. Целта е да се сложи край на притесненията, които превръщат човека в роб на една система като сегашната, която уж е демократична и социална. ББД е гарантиран от държавата и Конституцията месечен доход, който се предоставя в еднакъв размер на всеки пълнолетен българин, живеещ на територията на Република България, за подпомагане на неговото независимо и свободно съществуване. Финансирането ще става предимно от два данъка – ДДС и акцизи. Принципът е тези два данъка да се връщат пряко и равноправно при всеки гражданин, независимо от това дали той работи нещо в дадения момент. Ще се въведе индивидуална пожизнена кредитна карта ИПКК на всеки пълнолетен българин. ИПКК ежемесечно ще се зарежда от бюджета с виртуални пари съгласно определеният безусловен базов доход на годишна база. Приблизителни проучвания показват, че ще можем да получаваме около 200 лева на месец само от тези два данъка. Тези кредитни карти ще могат да се използват само за основните нужди, като храна, здраве, ток, вода и заплащане на висшето образование. ББД ще помогне от дома да се завърнат българите, напуснали родината ни, за да търсят препитание в други страни. След премахването на стреса и страха у хората ще се отключи тяхната креативност и предприемчивост. Колко хора не работят любимите си неща, за да не рискуват притеснени от дългове или дори глад? ББД ще стимулира младото поколение да развива своята предприемчивост в образованието си. Всеки ще има възможност да плати образованието си и планира на тази база бъдещето си. Заплатите ще се вдигнат, поради това, че хората няма да продават труда си за жълти стотинки. С БДД се решава проблема с голяма част от ромите, които раждат по 5, 6, 7 деца само за да взимат повече помощи за тях, докато децата живеят в трудност и глад. Да си родител е преди всичко отговорност, а не бизнес или удобство, и в този смисъл БДД може да вразуми наистина много роми. Сега българите имаме възможността да подобрим живота на всеки българин, да сложим край на страховете, глада и бедността, като споделим и заявим, че искаме да се приложи БДД. Това, което споделям в тези ограничени 3 минути, е само малка част от предимствата на безусловния базов доход. Вярвам, че сте вдъхновени да разберете повече за него. Благодаря ви. Желая успех и доброта.